Днес в актовата зала на БАН столичната общественост честваше 200 години от рождение на велики украински поет, художник и патриот Тарас Шевченко. Сред официалните гости на тържеството бяха вице-президентът на България Маргарита Попова, председателят на БАН Стефан Воденичаров, бивши председател на Народното събрание Александър Йорданов, ректор на Софийския университет Свети Климент Охридски, професор Иван Илчев. Събитието уважиха представителите на научната общност в столицата, студентите, украинисти, техните преподаватели, приятели на Украина, украинците от Пловдив и София. Интересно и прочувствено говори Маргарита Попова, вице-президент на България. За гениален ясновидец, за духовен компас на нацията, казва господин посланика, който винаги ще събира украинците. Ние се обичаме и се уважаваме, защото сме близки, защото е близка нашата душевност. Нашите сърца туптят в един и същи ритъм, когато става дума за спокойствието на света, на мира, за спокойствието на нашите два народа да се определят сами, да живеят, да творят и да бъдат признати като част от културното, освен от европейското. За Тарас Шевченко говори и посланникът на Украина Микола Балтажи, а така също Лидия Терзийска, украинист номер едно в България. Че съм възпитаник на университета в Киев, който носи неговото име. Още повече, че може би съм една от малкото тук, които присъстват, която 8 пъти е била на гроба на Тарас Шевченко в Камев. Така че чувствам се просто задължена да споделя с вас своите мисли и трепети по повод тази голяма. Почетният консул на Украина в Пловдив Димитър Георгиев помогна финансово издателството Парадокс в София да издаде стихосбирката на Тарас Шевченко Кобзар тираж 500 бройки. Интересен беше и рециталът на студентите от надпис. Галете се, любете се, както знай сърцето. На калината запява слава в тъмнината. Млад казак запява, ходи, чака в долината. Пей, додето не излезе неговата мила. А щом дойде, той я пита. Да не са те били. Па прегърнат се и слушат как славеят пее. И доволни си отидат. Никой няма нея да я види. Да я пита днес къде била и с кого се любила. Сама ще се знае. Антонина Якимова от Сдружението на украинските организации в България Мати Украина разказа за влиянието на Кобзар върху творчеството на някои български поети и писатели Славейков, Каравелов, Вазов, за издаване на Кобзар в България и изобщо за присъствието на Шевченко в България. Словото си тя завръща с едно стихотворение, в което ни се струва присъстващите успяха да долеят посланието на украинците за стремеж към свобода. Това е въпрос на чест е да бъде спонсор на една такава книга, на един такъв автор, на един гений, като Тарас Шевченко. Този, който е украинския Христос. Мисля, че това е достатъчно. Може само да се учим от това, което е.